Столицата кандидати на местна коалиция НФСБ за кметове и общински съветници се срещнаха с граждани, за да представят програмата си за управление на близо 2-милионния град. Пред камерата ни кандидатът на НФСБ за кмет на район Средец Марио Пунчев подчерта какви ще бъдат първите задачи, с които ще се заеме, ако получи доверието на местните граждани. Ще имам два основни приоритета. Първият за живеещите в центъра на София. Преразглеждане на статутите на синята и на зелената зона, така щото те да бъдат много по-достъпни за живеещите в района, които, забележете, плащат пари, без да им бъдат подсигурени паркоместа. И вторият ми приоритет, това е чистотата. Виждате какво е състоянието на чистотата в град София. Особено малките улички в центъра на града са превърнати в сметища. Районните инспектори по чистотата не си вършат работата, а и защо да не се помисли за едно общинско предприятие Чистота, което имаше на времето, и то доста по-добре почистваше града, отколкото фирмите концесионери в момента. Кандидатите на местна коалиция НФСБ за кметове и общински съветници ще продължат срещите си с граждани и през следващите дни. В петък те ще бъдат в градинката Кристал, а в събота в парка Заимов. За честно и прозрачно управление гласувайте с номер 69 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове – престъпление.